Янков днеска, водещ, така че искате го наречете, Антон Фотев. Предполагам повече Привет го на познавате, но някой от вас не го познават, така че нарочно казвам името му. Така, писател, Добър човек. адвокат. Пропусна за добър човек. Идеята е Добре. аз да казвам едно, ти да казваш друго. Да се допълваме, така да се каже. Така че, общо взето... Да, добре. Да, добре. Така че, нека да почнем с една интересна така тема, която днес ще засегнем. Това е светостроението. И в научна фантастика. Всички жанрове на фантастиката, всички поджанрове, защото с края на качеството фантастиката е един много широк спектър от жанрове. Научна фантастика, фентази, философска фантастика. По-скоро ние тук сега, може би, ще си говорим за романи или... Първо, аз казах на журналиста, идеята за тази лекция се роди постепенно в разговори с други пишещи братя. Стана въпрос за това, че писателите също страдат... Да гледам нагоре ли? По-високо. Писателите също страдат от синдрома на втория албум. Да. Тоест, написал си една хубава история, спечелил си конкурс или просто някой издател е харесал тази история и сте публикували. Нека да поговорим малко и за тези, които все още не са издали, според мен. Мога да им кажа така, значи... Да понаучат нещо. Да, и за тях. Добре, нека да почнем така. Така. Добре, вижте сега, представете си идеалния вариант. Вие сте успели. Спечелили сте национален конкурс. Първо това сте го дали на чужденец, разбира се, нали? Но почетното второ място е ваше. Публикували се. Имате издаден роман. Така. Идва момента, в който ви казват, искаме още от същото. Роки 2, Роки 3, Роки 4. До 5 или до 6 бяха стигнали филмите за Роки. 5. Така. Вие казвате чудесно. Мечтата ми се сбъдна. Сядате да пишете Роки 2. И откривате, че не е лесно. Така. Има много сериозни причини, поради които вторията книга е по-трудна от първата. Значи първо, вие сте дали първия си дъх, най-свежото нещо. Създали сте една история, която буквално сте изтръгнали от сърцето си. Първата книга, първия разказ, първият цикъл от разкази. Така, и в момента, в който трябва да продължите. Искате да продължите, а не можете. Така. И в този момент идва онзи стар виц, където, нали, редактора на Ленинградското издание е казал на момчето, Виса, трябва да прочетеш малко повече. Той е казал, Чукча не е читател, Чукча е писател. Така. Значи, за да може да напишете втората си книга, трябва да сте прочели много книги преди първата си книга. Така. И тук идва въпроса всъщност къде е тайната? Как се получава? Сега смятам, че имам частичка от отговора и ще ви го дам. И за целта обаче трябва да се върнем малко в началото. Сега ще ви кажа едно парченце с текст и вие ще ми кажете откъде е. Не мога да го цитирам точно. В началото е имало само хаос. И от този хаос се е отделило небето и земята. Да? Правилно. Сега, разбирате ли, когато говорим за светостроение, всички писатели са аматьори. Дори тези писатели, които ги издават в милионен тираж, нали, правят филми по тях, известни са, дори те са аматьори, те са платени аматьори. Така, знаете ли кои са били иските професионалисти в това да се създават светове? Това са били едно времещите шамани и това, което днес се нарича митодизайн. Значи, когато един древен шаман е разказал тези митове, хората, на които той ги е разказал, те са живели вътре в тях. Ако вие с един древен грък с някаква благородна кръв и
нали, сте на 3 години и ви разправят, нали, мита за вашия род, с това как Зевс е бил с вашата баба. Това е мит, но това е и политическа реалност. Мисъл, вашия род, вашата кръв основава правата си върху този град от този мит. Имате политически претенции, които се крепят на този мит. Вие в името на този мит имате право да убивате хора. Тези хора са живели в тези митове. Вселената, която те са живели, е била сгубена по тях. Едва по-късно, доста по-късно, започва да се появява това, което наричаме литература в чист вид. Мисля, че вече при гърците може да се говори просто за литература. Да. Не, при Омир не. Тези хора са живели в това, което Омир описва. Докато, примерно, при Софокъл и другия, който беше конкурент в момента, ми изкочи от главата, вече имаме неща, за които хората отиват да се наслаждават. Те знаят, че това са истории. Така. Този процес на отделяне на човешкото съзнание от мита, на осъзнаването на това, че живеете, нали, в една реалност, отивате да гледате в театъра в друга, този процес на максимално отделяне е в посвещението. Значи, ако някой се мечтае за човечество, в което хората много добре осъзнават реалността, и като физическа реалност, и като социална реалност, това е било посвещението, някъде може би 18-19 век. Хората са осъзнали в какъв свят живеят, пишели са неща, които други хора ги четат като за удоволствие. Посветени писатели пишат за посветени читатели. Така. След което идват братя Грим, идват националните идеи, има едно голямо завъртане на колелото. Съвременният човек живее в митовете толкова плътно и толкова дълбоко, колкото и дивака. Просто нашите митологеми не са за това, че Юпитер, нали, пикае от небето и така става дъжд. Нали, нашите митологеми се наричат социализъм, либертизъм, това, че ако всеки работи здраво, може да стане милионер, или промрачем, че държавата е социална поизначално. Ние живеем други митове. Те са много здраво направени и тези митове са направени от професионалисти. В сравнение с тях, всички ние, които пишем литература, сме аматьори. Нали? И сега вече на този фон, нали, като знаем как през вековете, през хилядолетията, нали, се спогаждали хората и митовете, да почнем от начало. Така. В какво е силата на един мит? На древногръцките митове. В какво е силата им? Мнозинството вярва. Защо? Ами поради недостатъчна посветеност за съответния етап. Нормално е било да не е посветено. Говорим за хора, които могат да излязат от пристанище в Атина и да пътуват до южния бряг на Африка, без да спират на бряг. Те са имали механични навигационни компютри. Не са били прости хора. Защо тези митове са имали такава сила над тях? И сега имаме Бог. Защото светогледа им е бил вплетен и той е част от тях. Значи имат сила. Така, едно нещо, което е част от тебе, естествено, че ти влияе пряко. Добре, но тъй като все пак лекцията е първо за писатели, някой от вас е интересувал ли се как точно е конструира един мит като текст, като послание? Някой от вас опитал ли се да пише директно в кода на мита? Аз съм пробвал, не става. Не става. Нека да вземем за пример мита за Орфей, нали? Който също е бил цар. Когато той е свирил дивите зорове, се успокоявали. И който слиза в царството, за да прибере жена си оттам и по пътя тя го моли да я погледне. Той се поддава на желанието си, обръща се да я погледне и тя завинаги остава в царството на смъртта. Защо един съвременен писател може да пише история от 1000 страница, но не може да пише нещо толкова кратко и толкова силно? Защото сега има много книги, а тогава е имало малко бройки. Не, писменост по време на Орфей стана въпрос тук в тая зала с един Орфей. Не, това е друга тема.
Момент, секунда. Преди да ме прекъснете, ще си позволя да ме прекъсна. Да. Благодаря. Съвсем друго иска да кажа, че тогава имало 48 мита, сега има 480 хиляди. Така. Добре. Инфлация. Така, първата тайна, Значи, когато... никой не е толкова голям привърженик на последния модел на Opel, колкото привърженици имаше на Москвич 408-412. Просто защото имаше 8 марки автомобили. Да. Така, значи, първият начин, за да направите митологична вселена и хората да живеят в нея, е да държите правото да казвате колко е часа. Виждате ли, при митовете го има този момент, че те са били давани по много труден начин. Значи, момчето трябва да стане млад мъж, да преживее на нож в гората, да бъде подложено на изпитания, когато се върне, му се споделя някакъв мит. Митовете не са били споделени свободно вътре в първичната община, родообщината община. Имало е митове за жени, имало е митове за мъже. Едва когато минете някаква степен, някакъв мит ви се споделя. И този мит, давайки ви общо познание с други хора от племето, той ви дава изподелена някаква власт. Не е можело да си измислите мит. Нали? Шамана държи митовете. Той казва кой мит е верния и кой не е верния. Тоест, имаме също, което казва и Гьобелс. За да накараш няколко 10 милиона души да вярват в твоята истина, не трябва да има алтернатива. Тъй като ние сме писатели и не може да правим това с хората, т.е. ние нямаме монопол върху радиото, върху телевизията, върху масовите средства, ние трябва да се нагаждаме. Сега, аз имам много възражение защото към тезата, че мита само по себе си е нещо изкуствено, което е абсолютно отделено от каквото и да е и някой го управлява и нали стил Гьобелс, цитат по памет, нали, в Германия аз казвам кой е евреин, нали, извинете ме за Конов, има го исторически такава реплика. Сега, има една много интересна лекция на Джордан Питърсън, който той нали психолог, много обича да се обръща към исторически познати такива разкази, за да може да илюстрира неща от професията си. Значи неговата лекция е може би около 15 на 20 минути и е във връзка с мита за сътворението на Месопотамия. Защо в Месопотамия основният им бог, който е на Мардук, как изглежда и какво представлява? Значи, първо, Мардук е с очи около връст, т.е. вижда всичко навсякъде и освен това е избран от останалите богове, защото говорил истинно. Защото това е митичното същество, което съчетава възприятието и разбирането за нещата. Тоест, това не е нещо, което е отделено от света. Тоест, там поставят в основата на всичко истинността, което това нещо измислено ли звучи. Това е изключително логично, като подход, нали, като начин на възприемане и не е една жена каза и ние ще поддържаме това. Друго нещо, което коментираше Питърсън в съответната лекция, да речем защо то не само за древните хора, а и за нас. Защо, примерно, Арес е бог. И докато има двама души на тая планета, които са в състояние да се сбият, войната може ли да бъде унищожена? Не. В този смисъл, можеш ли да убиеш бог Арес? Не, защото ти не можеш да убиеш една идея. И в този смисъл, Арес, нали, Афродита и другите, те са безсмъртни в буквалния смисъл. Това не е стоял там на планината и нещо правил или говорил и така някой да го разказва. Това са едни такива преразказани идеи, които имат много плътна връзка с човешката действителност, а не са висящи в нищо. Да, приключи. Да. Не, аз не искам да прекъсна, искам да прекъсна Антон. И само секунда. Това, което си мислех да кажа, докато той говореше, но не исках да го прекъсвам, тези митови,
За разлика от сегашните, от митовете на Гьобелс, от митовете на демокрацията и на който и да е, те са създадени, те са народни митове. Те са създадени от обществото, те са напаснати по време на създаването им. Значи сега тук отваряме една друга много голяма тема. Само да говоря на представите. Значи, за да разберете за колко голяма различна е властта на един старейшина от тази на един съвременен политик, ще ви дам само за пример, че някъде в Австралия едно малко племе започва да страда от магазина, който са отворили от държавата. И в един момент почва да пластеят. Имат чипс, имат кока-кола. Така, в един момент отива един журналист и вижда, че те са отново слаби и здрави. Така, на въпроса му какво става, те казват, ами старейшината каза, повече да не пием от сладката вода. Точка по въпроса, край. Значи, тук говорим за един авторитет, който е толкова абсолютен и безусловен, нали, че от наша гледна точка на съвременни скептични хора ние не можем да го разберем. Но той говори с това, че този старейшина не изразява само личните си амбиции и власт. Той в някакъв смисъл е живото съзнание, живата памет, живата съвест на племето. Тоест, мита, т.е. съвкупността от митове, нали, които изграждат средата на едно племе, е вързана с неговата реалност. Те са ловци, техните митове са за лов, за преследване, за плячка. В тяхното общество, когато старейшината каже, че повече няма да пиете кока-кола, това е абсолютна истина. Така, митовете са толкова прости и сложни едновременно и толкова силни, защото те са създадени в едно общество, което от наша гледна точка е направено от прости и силни хора. Те са простодушни от наша гледна точка и са много по-силни душевни. Тоест, първото правило за да направите свят, който да бъде достоверен, пълноценен, е този свят да отговаря на вашето мислене. Първо трябва да бъдете верни на себе си. Веднага казвам какво имам предвид. С малко изключения, повечето опити да се пише по митологията на Западна Европа или по така наречена американска готика са неуспешни. Защо? Защото ние сме българи. Тоест, за да пишете добре, трябва да пишете нещо, в което вярвате, а вие може да вярвате само това, в което живеете. Моля ви, това се обръщам към младите специално, не пишете за готини, елегантни вампири, които изпитват състрадание към жертвите си. Първо, това е дериват на деривата. Това нещо идва от западната литература и филми. Това е след като образа на правишното чудовище вампир се изчерпва. И втори път е дериват, защото идва от романа Дракула на Стокър ли беше? Така. Значи... Сега, ако беше тук 10 дилки, сигурно щеш да те контролира. Да, тя ще да ме навее да ме насее, нали? Но... Бях се говорил с един познат и му казах, виж ти ако трябва да сбием един елегантен вампир, който се тръжка от моралното разделение, защото трябва да охапе приятелката си, и един плътеник. Знаете ли какво е плътеник? Някакъв дух. Значи, по оригиналният вампир, това е човек, който умира, по някаква причина не може да се раздели от смъртния свят. И той излиза от гроба вид на един огромен полубезплътен мях, който се търкаля по пътищата. Той прониква в къщите, където живеят неговите близки, настанява се върху гърдите им и им пие кръвта или по-скоро жизнената енергия. И когато направи 3 години и междувременно не го открие, за да отровят гроба, нали, за да убият, нали, мъртвеца, който остава чист, свеж, неизгнил, с растящи коса и ногти. След 3 години той излиза от гроба, може да върви по слънчева светлина, заселва се някъде, където не го познават и може да има дори деца. Като родените от този плътеник деца, между другото могат да виждат, нали, вампири и нечисти сили. Няколко път тези деца имат примерно малки прилипови крилца под мишиците или свинска опашица. Така, но идеята е, че един плътеник може да прибие всичките вампири от интервю с вампир
докато с едната ръка си сива цигарка. Просто защото той не е изискан, той е груб и е силен, той оцелява в едно народно въображение, което яде чесън, бие френските командоси, когато влядат в селото. Знаете за този случай, нали? Където български селени набиха френски командоси. Така, отношението е друго. Така че, затварям за тази тема. Първо трябва да бъдете верни на себе си, когато пишете. Ако пишете за... Първо давам пример за човек, който пише за вампири и това също време е супер вярно. И много близко до нашия свят. Това е Георги Христов. Значи неговият вампир се събуди и тръгна да се отмъща на тези, които го бяха набили. Случи ли ви така някакси достоверно и по-български? Така, той не отиде да си гледа любовта, когато е загубил, защото той вече е мъртъв и никога повече не може да я целуне и да бъде с нея и да гледа лицето на лунна светлина. Не, той отиде да се отмъща на тези, които го бяха набили. Как така съм умряла, те се разминат без наказание и без мъст. Така. Следващо нещо. Когато вече опре до това, че ние не разполагаме с абсолютният авторитет на един старейшина в родово общинно племе, нито с пълния монопол над масови средства на Гьобелс, ние като писатели, т.е. като аматьори, трябва да се нагаждаме. Трябва хората да познаят себе си в това, което пишем. Тоест, едновременно трябва да бъдем верни на себе си и когато пишем за хората, те трябва да ни познаят. Много често издателите казват и това за кой си го написал. Така, и ние се сърдим и казваме, гледай го сега това тук, той мисли само за пари. Така, той ви пита не само за парите, той ви пита защото, както е казал Петър Станчев за Пополовух, прекрасна книга, обаче не разбира за какво става въпрос вътре. Кода се е изгубил. Така, давам за пример Вирджиния Улф с Гордост и предразсъдъци. Значи, като нея са писали и други автори, някои от тях са писали по-сладко, други не толкова. Тя, знаете ли защо е пробила времето? Не, ще се коригира. Кое? Автор нещо. Да, брака Вирджиния Улф е съвсем друга книга, извинявам се много. Изкочи ми от главата. Гордост и предразсъдъци, да. Да, Вирджиния Улф пише много по-философски, тя е съвсем друг тип писател. Знаете ли защо Гордост и предразсъдъци е пробило времето? Предполагам, че не съм единствен, който е чел самата книга. Мислим разни неща. Добре, филма сте го гледали, нали? И книгата и филма сме гледали. Добре, защо тази история е пробила времето? Защото жените има повече мнение. Тогава, в сравнение с сега, доста повече са феминизма. Тя и тогава е било популярно. Книгата е много далеч от феминизма всъщност. Станчев е прав. Да, и аз си мисля, че е далеч от феминизма, да. Защо книгата е пробила времето? По-скоро има основното за една добра книга балансирана. Да, вярно, правилна посока. Цялата работа е, че бидейки, как да кажем, чиста белетристика, в нея няма космически кораби, няма дракони, няма лазерни мечове, да не чуе Джордж Лукаш, трябва да бъдат светлини мечове, все това. Бидейки чиста белетристика, автора очаква, че тя ще се подразбира от читателите. Тоест, аз, който съм написал книгата и тези, които ще я четат, имаме един същи код за четене, за писане и за четене. Абсолютно разпознаваемо. Първо, това много облегчава самия текст, няма нужда да обяснявате какво е телепортация. Между младите от вас не знаят, но първите фантасти, които са пишели, това е казвам и за теб, Алекс, първите фантасти, когато са пишели книгите си, са правили или номера с звездичките, или чудовищния инфодъмп, където спират действието, описанието и диалога и започват да обясняват какво е телепортация. Така, тези, които сега пишат научна фантастика, имат привилегията да пишат на читатели, които са просветени, които, когато му напишеш и той се телепортира, ти като писател знаеш, че човека отсреща ще го разчете веднага. Няма нужда да му обясняваш. Което пак идва на другото, че за да пишете добра книга, трябва да сте чели много.
Така, въпросът е следният. Горси Предразсъдъци е пробила времето, защото тя е успяла да носи вътре в себе си, да си сложи рамка. Разбирате ли? Горси Предразсъдъци е разбираема за хора от следващите даже векове, защото самата книга успява да сложи рамки. Тоест ти я четеш и разбираш какъв е проблема. А там проблема беше, че бидейки от една определена класа в обществото, бащата трябва да предостави някаква минимална зестра на всичките си момичета. Той имаше, мисля, че 5. Да. При което очакването на обществото очакват от него той да 5000 златни лири от онази епоха да осигури за всяко от момичетата, което е чудовищно богатство, той не разполага с него. И дъщеря ми се шегуваше, че всеки път, всяка следваща адаптация на книгата, те са все по-бедни, за да могат да бъдат разбираеми за читатели, за зрителите. Мисъл, във всяка следваща адаптация, те са все по-бедни, като в една от последните те сами си копаеха в нивата. Което дъщеря ми вика, това е абсурдно за благороден си от такъв ранг. Това се прави, за да може зрителят да разбере, че те са бедни. Те са бедни не защото няма какво да ядат. Те са бедни, защото не могат да отговорят на очакването на обществото си. Тоест, затова книга се казва Горси Предразсъдъци. Колкото е си богат, ако от теб, защото очаква още повече, ти ще се окажеш като съдна, така че относителна бедност. Така че, първото нещо, което трябва да правите, след като сте верни на себе и сте чел достатъчно, е да си кажете как да направя свят, който сам да се носи цялата информация в себе си. Да има моята картина, да има рамка. Един от писателите, които са намерили някакво решение на този въпрос е Франк Хърбърт с неговия речник. Колко от вас са чели Дюн? Така. Псували ли сте речника? Честно. Със сигурност, защото тък ми стане интересно и трябва да обираш отзад да видиш какво беше Гонджава, какво беше Прама Бинду и така нататък. Даден момент свикваш да кажа. Да, но ако не беше този номер с звездичката и с това, ще бъде много по-зле. Водят се разговор и изведнъж разговорът прекъсва и следва половин страница описание на някакъв технически прием. Нещо, което... Представете си, вие пишете текст, който единият главен герой е инженер, а другия немен убиец. Примерно. Така. И в един филм за Джеймс Бонд, типичният филм за Джеймс Бонд. Между там, където той отива в оръжейната и му пробутат някакви джаджи, това е гениално. Защото по принцип тази част от текста би трябвало да бъде озащаващо скучна. Но вие се кефите, четете го. Знаете, му каза, виж това, виж това. С това може да убиеш човек, който на 5 метра седи с гръб към тебе и никой няма да разбере. С това може да изстрелваш малки хапченца, които падат в кафето му и го убиват, докато седиш на следната маса. По принцип, такива технически устройства са изключително скучни за описание или за четене. Начинът, по който е направено в филмите на Джеймс Бонд, където той слиза в стаята, един ентусиазиран млад техничар му обяснява задачите, по които можеш изключително хитрумно да убиеш човек, превръщаш нещо, което принцип трябва да е скучно, в запазена марка. Ако гледате филма за Джеймс Бонд, вие очаквате в момента да има такава сцена, където той ще слезе и буквално като дете в сладканица му предлагат различни хитрумни начини за убиване на разни хора. Вие си казвате, колко е яко. Така. Бъдете сигурни, писателят е седял и мислил как да го пробутам. Как да ги опиша тези неща, без да бъде скучно на читателя. Тоест, трябва да направите рамка. Всичко, което искате да обясните в текста, трябва да бъде вътре в него. Така. Сега, идва следващия момент. Трябва да махнете някои неща и да сложите други. Какво имам предвид? Знаете ли кое е едно от най-елегантните определения за литература? Да.
То е супер кратко и супер ясно. Литературата, това е живота, от който си изрязал скучните моменти. Така, значи, в нито един мит историята не започва с това как главният герой се е учил да ака на гърне. Никъде няма да го види. Знаете ли защо? Скучно е. Имаше един филм за Васил Левски, който хората много го плюха, и една от критиките беше, че филма просто е скучен. Филма просто е скучен. Скоро го правиха тук преди... Коя година беше тук? Преди 2-3 години, да. Филмът има непростимия грях да е скучен. Да не е спазил първото право на литературата. Да махнеш скучните неща. Филма започва от дълбокото му детство и показва как едно дете си играе с друго дете. И аз какво да гледам тук? Сега само, че има другия подход, да речем Тихало от Пинтър, който точно обратното. Дай ще направим скучното в диалога, където седат едни диалози, в които няма нищо. Но успява да предаде една така безмисленост на общуването и безмисленост на съществуването. Това е обратният подход. Да, това е обратният подход, но той очевидно е майстор. Майсторите може да се позволяват да нарушават правилата. Един се получава добре. Значи, хайде да видим нашия свят. Така, всеки от вас да се избере какво иска да има и да няма в един свят. Художествен. Почваме с вас. Ако, примерно, ви искате да напишете история по нашия свят, нали, примерно да речем, може да бъде фантастика, може да бъде алтернативна реалност, какво искате да има или да няма в него? Сега си направим един мисловен експеримент. Първо, искате да има, как се казваха културно, роми? Може да ги махнем от Вселената. Цигани се казват. Нека да бъдем културни, записват ни. Така, искате да има роми или да няма? Защо да не? Зависи от всичко негативно ли? Не, ги оприличава. оформяме свят и махаме от него тези неща, които няма да ни трябват за нашата Вселена. По принцип, за да стане една добра книга, трябва да има и от едното, и от другото. За да е... Да, но не може да има всичко, не може да вкараш целия живот. Само, че Да, но аз се вкарам идеален, неинтересен. Първо е неинтересно, второ, ако вкараме всичко от живота, няма да получим литература. За да се получи творбата, трябва да има и от едното, и от другото. Вижте, литературата е като тази скулптурата. Това е едно голямо парче камък, от което си махнал това, което крие формата. Значи, не може, примерно историята за Цезар, да се състои от това, което в реалност се стоява в живота му. Една трета от живота е сън. Колко часа на ден се храните, отивате някъде, просто да отидете до там, чакате на опашка или слушате скучна лекция. Ще отбележиш ли мухата? Да. Мухата? Не. Ако не ми трябва за историята. Не, на Уайтхол. Сещаш ли се? Смътно, да, сещам се. 24 часа, по-скоро един небостъргач. Да. 24 часа е сниман общ план, той е небостъргач. Да. Как изгрява слънцето, как залязва и това е целият филм. Това звучи като артхаус. Да, той е. Това е артхаус. Добре, тук не правим артхаус, но се опитваме да направим нещо, което е митологично и хората го клепат масово. Какво искате да има да няма в един свят? Художествено. В българския не трябва да има чалгария, никаква. Супер. Така, махаме чалгата. Абсолютно. Чудесно. Бидейки честен, когато създавате вашия свят, махаме чалгата. Това означава, че махаме една много силна, много мощна защита, която защитава подсъзнанието на примитивните, нали, наши братя и сестри. Моменти, слушайте ме. Значи аз разбрах, че в България тази работа с LGB, какво беше там? LG, да, никога няма да прокопса. Знаете ли кога го разбрах? Седи сега с дъщерята в Брусовата градинка и едно момче казва на другото:
айде бе, думата започва на П и завършва на Едерас. Айде, ако си мъж, удари ма. Айде. Давай, виновен съм, извини се, ти не ми преизвинето, дай, фрасни ма в лицето. Ако си мъж, ма ти не си мъж, ти си, няма да казвам думата, тъй като нали, аз смятам, че нали, безмислено се обиждам на полови органи. Така, и тогава дъщеря ми каза, татко, в България тази работа с многото полове, с нон-бинар и прочее, никога няма да успее. Защо, викам, детко, ние имаме чалга. И тя казва, даже най-простия мъж, ти си мъж, имаш топки. Така, тя е жена. Бидейки жена, тя е жена от до. Значи, чалгата може да е много примитивна, много груба, но тя създава един бент пред нещо, което лично за мен е по-неприятно и по-вредно. Да, тя е примитивна, но тя запълва един вакуум, който иначе ще бъде вакуум и ще бъде запълнен от нещо. Не мисля, че се дължи на това. Това може и така да бъде разглеждано. Не, то никога няма само една причина. Това прагматизъм, който го има при нас, който е породен от истински проблеми, а не от измислени и от един начин на живот, който не е аквариумен, за разлика от 90% от Запада, няма как някакви измислени проблеми да бъдат спуснати отгоре. Плюс народопсихология, в която е оформена от 700 години, в които ти реално не живееш в собствена държава, живееш в някоя чужда, дори от 78 година, 1878 година насам. И всичко, което идва отгоре, то винаги се прави в твой ущърб. И народът е абсолютно имунизиран. Ако нещо идва отгоре, то значи не е добро и не трябва да му се вярва. Оттам нататък покадай, когато искаш и да видим точно как ще се случи. Да. Това да стане. Не, тя самата... Само извинявай, самата чалга е отговор на това, защото тя до някъде е отговори на това, което нали, естрадата, нали, другите неща, които малко-много ни се опитваха да ни ги пробудват. Аз нямам нищо против естрадата, но да, тя си беше налагана отгоре. Нали. Така че, ето, махнахме нещо и се махне нещо друго. Нали, за това говоря, че когато искате да направите хубава масово четена книга, тя трябва да бъде митологична. Бидейки митологична, тя трябва да отговаря, да бъде честна на някакви много първични нива. Добре, хайде да пробваме нещо друго. Кой иска да махне нещо друго от трудността, като тръгнем да пишем за нещо? Аз искам да кажа, че по принцип проблемите, които ние имаме в нашата общност, трябва да кажа, българската общност, са много по-различни от навсякъде други и освен това, ние сме претърпели прекалено много изпитания пред останалите, така да се каже, нации и общности. И това може би променя светогледа ни, според мен, спрямо останалите в света. Значи, вижте, ти си прав, но това, че имаме твърде много исторически травми и че сме много специфични като народ и като култура, не означава, че нямаме собствени митологеми. Някои от тях, между другото, са изключително неприятни и грозни. Една от най-грозните митологеми, нали, която между аз получавам интелектуалния еквивалент на изпръщването, е и митологията за Байгани. Значи не знам дали знаете, оригиналният, нали, прототипът, по който е образът, е бил изключително оправен, способен човек, който без да знае чужди езици, с едни картончета, успява да пътува в чужбина, да направи поръчка, да купи машини, да се върне, да уреди връщането, закарват машините до България и прави фабрика. Това е бил изключително енергичен, волеви мъж. Как му беше името? Ганджо Сомов. Да. В образа на Байгани се усеща, то не е презрение, то е срамът на бащата, който е завършил в Виена от баща му, който първо е търговец на кожи. Има един недостоен срам. Срамът също може да бъде недостоен.
когато нямаш право да го Това изпитваш. е привнесено. Може би... Това е привнесено 100%. Оригиналното е било така някакво добронамерено надсмиване на някои от характерните черти, без да се стига до гротескната, да посипваме на главата с пепел, нали, как са другите, как сме ние. Но тази способност за самокритичност не е лоша и няма нужда да има такъв отрицателен оттенък, както му е придаден в последствие, според мен. Самия Леко Константинов си позволява емоционална окраска, която минава границата на самокритичността. И проблемът е, че тази митологема се е заглеждала много здраво в българското съзнание. Доколкото отговаря на реалността, нали, тя е следствие, но доколкото тя формира, нали, тя на своя ред създава, нали, последици. В смисъл, ние казваме, нали, за Бойко Борисов, гледай го това, нали, той си има един прякор, който е доста обиден, нали, вие го знаете. Гледай го това, нали, какъв е простак, ама ние си го заслужаваме. Но човек е много интелигентен и много хитър човек, но той, бидейки политик, нарочно поддържа един образ, който да отговаря на точно на практичния, земен, хитър селянин. Самата способност да изиграеш този образ означава, че този човек е интелигентен. Сега, въпросът защо той играе точно този образ е обиден за нас. Защо този умен човек трябва да играе точно този образ и да говори на мен, нали? И защо това очевидно импонира на масовия българин, отговорът е обиден. Нали? Но е факт. Ето един човек, който създава митологема и се я носи на рамете като плащ. Това е митологема. Ето тук говорим, нали, за светостроение. Добре, значи да обобщим. За да направите хубава фантастика, трябва да сте чел преди първата си книга, трябва да сте верен на себе си и трябва да сте верен на културата си. Следващото нещо. Светостроението едновременно иска от вас построите един свят, който е вътрешно верен, носи си рамката вътре в себе си, обяснява сам себе си. Така, и в същото време някой от вас чува ли за едно понятие пирамидата на потребностите? Да. Сега, значи, когато създавате свят, особено когато това е фантастика или фентази, вие малко много се откланяте от реалността. Така, тук има един много тънък момент, че какво се получава? Вие трябва да бъдете верен на себе си, трябва да бъдете верен на епохата си, трябва да пишете за проблемите на вашата култура, а в същото време искате да пишете за космически кораби или за дракули. Така, особено на по-малите, как се решава това противоречие? За да се получи хубава фантастика, тя трябва да бъде вярна по душа и по социум. А в същото време, за да бъде фантастика, ви трябва драконови криле или космически кораби. Как става така, че бягате без да избягате? Нещата се разказват по тъгъл. Те пак са същите. Всяка философия може да се... Примерно летящото клинче става самолет, но това е с прозорливост. Добавяме се двигател. Така, абсолютно правилно. Един от правилните отговори е този. Нали? Идеята за декора. Идеята, че всъщност фантастът просто сменя декора и разказва историите, които засягат неговото време, неговата епоха. Така. Има още нещо много важно. Втората степен на условност. Когато четем един роман, не знаем, че това е нещо измислено. Когато четем фантастика, знаем, че това е един свръх измислено, защото няма как да се случи просто. Да, но тук има една игра, че Жул Верн пише за неща, които той е очаквал да се случат. В някакъв смисъл Жул Верн е по-достоверна от една история за човек, който намира лотариен билет на земята. Той се оказва, нали, шестица, става богат, жени се за жена и тя го разорява. Тоест, и двете истории ни звучат някакси верно, но чисто като достоверност, като обективна достоверност, всъщност е по-вероятно за това да минат 50 години да откриете масовото електричество
да създадете подводница, за който нали, е сънувал Жюл Верн. И защото е по-вероятно, колко да намерите лотариен билет на Земята и той да се окаже нали, с 6 числа. Но и двете неща са по-своему верни. Така. Но, нали, единият вариант е този за декора, за което казахте вие. Така. Другия вариант е, където писателят прави така наречената прогностична фантастика. Единият вариант е да бъде нали, фанатик на технологиите и на чисто технологическата прогностика, като Жюл Верн, като Артър Кларк и Беляев и така. Да. По същото разклонение, но малко по-настрани е когато вие си казвате, добре, аз прямо ще пиша за магиосници. Обаче ще обясня как се появяват, как ги селектират и така нататък. Значи, аз съм го казал в предишни лекции. Когато пишете за човек, който щаква с пръсти и изревява нали, с нали, силата на мисълта си боен кораб, това е фантастика. Но, ако ви опишете как примерно държавата в продължение на 20 поколения селектира такива хора, грижи се за тях, търси начин да им създаде самоконтрол, да ги впише в социума, да им създаде някаква форма на военна иерархия, да направи така, че те да се спогазват с другите родове войска и прочее. Изведнъж откривате, че вие не пишете фентези. Вие пишете фантастика. Вие сте си задали въпроса какво би било ако. Какво следва? Да, имаме човек, който щаква с пръсти. Ама и съседите има такъв. Може би трябва да го вземем този човек, да го оженим за друга жена, която може да щака с пръсти, да взривя кораби и да ги селектираме. И след 10 поколения ние ще имаме по-силни магиосници от тях. Но това вече не е фентези. Това вече е социална фантастика. Така. И знаете ли защо тази социална фантастика, въпреки че говори за хора, които щакат с пръсти и взривяват кораби, защо ви звучи достоверно? Тя разглежда социалните механизми, с които ние сме свикнали да работим и в които работят върху нас. Тя не звучи социално достоверно. Така, следващия мисловен експеримент. Някой от моите надъханите. Може ли в една история да вкараш дракони и космически кораби? Като нищо, що да не може? Да. Така, да. Някой сеща ли за писател, който вече го е правил? Аз съм чул по добре как се казва. Да, Вок мисля, че имаше дракони. Да. Да. Също и Клифърд Саймък за Междузвездни войни е пълно с мятания. Да, точно така. Не точно така. Мейлове и дракони, но много сходни. Една от най-великите книги от гледна точка на светостроение. Това може по-възможно сте го япона тази книга. Тя е примерно за невероятно добре построен, фантастично фентези свят. Едновременно и двете неща. Това е Саймък с резерват на таласъмите и с градът. Предполагам, че по-възможно сте съчели тези две книги. Градът особено. Така. Градът е пример за това как може да съчетаеш технологично бъдеще и чисто фентези елементи. Буквално мистични елементи. И да се получи невероятно. Значи, Звездният звяр също имаше да, така. Но не тя е повече. Сега, тези от вас, които са чели градът, замисля се как се е получило това нещо? Как успя да съчетае космически кораби и почти чиста мистика? Къде е пресечната точка, нали, в която го прави Саймък? Нали, трябва да се учим от най-добрите си пак. Живеят на различни планети. Напротив. Напротив. Тя, ако срещате планети, така е лесно, така всеки може да пише. И той сега технологията си върви с мистиката. То вече на различни планети, всъщност ще е космическа опера. Как Саймък постига този невероятен фокус? Това са едни от най-поетичните книги, която едновременно с това е много мъжка и много дълбока. Как е написал градът? Много прилича на ежедневието ми.
разговорите, особено които са между героите, приличат на ежедневни разговори. Според мен тук е ключа. Че той е просто описано ежедневно, което двете неща присъстват. Да. Според мен това някак се както има хора, с които са примерно по-суеверни, са религиозни, навявани и така нататък, но също има такива, които са атеисти, обаче и в науката, в интелекта, в технологиите, нали, това вече с изкуствен интелект и така нататък. Някакси в нашия свят имаме ги и двете. Нали. Има и друго такова, които са някакси натурални. В смисъл има тази смесица просто. Тъй като трябва да бъда почтен лектор, нали? Веднага признавам, че вие сте на правилния път. Да, той го прави с ежедневието, но тъй като е велик писател, той успява в това ежедневие да покаже как на ниво ежедневно битие се сблъскват тежки морални, етични и дори за развитието на цивилизацията проблеми. Тоест, при Саймак той някак се успява да обедини ежедневното и това, което е мащабното. Мисъл, Саймак никога няма да ви опише един тежък морален проблем с сблъсък на космически кораби, които водят космическа битка. По някакъв начин той успява да опише много тежки морални проблеми чрез абсолютното битие и ежедневие на героите. И пример за това е, където един там от най-великите марсиански философи почина, защото неговият най-добър приятел, който беше землянин и хирург, се оказа, че бидейки роден, отгледал и отраснал в своето имение, той има някаква специфична форма на агарофобия. Тоест, той нямаше страх от откритото пространство, той имаше страх да напусне пределите на имението си, да пътува с космически кораб, да отиде далеч и така нататък. Неговата слабост, чисто човешка слабост, това това е някаква форма на агарофобия, нали? Тя породи изключително тежки последици за цялото човечество. Защото философът почина, преди да създаде философия, която, както се говори една моя героиня в една моя история, философите се делят на безполезни и опасни. Но той почина преди да успее да оформи тази философия, която беше нужна на тяхното общество към този момент. Мисъл, защото премине няколко етапа, той има нужда от философ, който да обобщи като етични рамки промяната в обществото. Така, този хирург не можа да напусне имението си, неговият най-добър приятел почина и тази философия, която трябваше да бъде измислена в точния момент, на точното място, нали, това е както да речем марксизма, нали, и материалистическия диалект. Да, той може да не е добра в цялостно философия, може да е причинила смъртта на ужасно много хора, но в този момент, в този етап от човечеството е имало нужда от тази философия, тя е била измислена в точния момент, в който тя е имала нужда от това. Така, и Саймак показва как една човешка слабост и една постъпка, родена от тази слабост, може да породи последици за цялото човечество. Това е точката, където се пресичат митологичното, мистичното, защото в крайна краища, когато погледнем влиянието на една философия върху човечеството, силата е буквално мистична. Мисъл, Бога ми, заради идеите на Карл Маркс са умели, мисля, че над 100 милиона души. Значи, неговите идеи за хора, които са съхранили неговите идеи. Това е различно. Да, но Бога ми, това е по-силно от религия. Хората не са се вярвали в тези идеи. Да, точно така. Значи, между научното учение на Маркс и религиозната вяра в неговото учение няма нищо общо. Бога ми имало едно течение, което съм чул утопичен социализъм. Имало анархизъм. Искам само да вметна, че ако по време на най-големия възход на религиите, на световните религии, имаше средства за унищожение на края на 19 и началото на 20 век, 100 милиона щяха да изглеждат като една капчица в... Те религиозните войни са дали... Религиозните войни винаги имат свойство да бъдат много жестоки и да съм на особено мнение, че дори че породените от Маркс религиозни войни са чак толкова на фона на общото население и са отнесени към средства за масово унищожение, които са били налични. Бих казал, че най-унищожителната война,
Генерално-източната война по принцип в историята на човечеството се води не между другото Втора световна война, а има една междуособна, доколкото знам, в края на 19 век в Китай, съотнесен към общото количество население на планета към момента и жертвите, които са били тогава, тя бие Втора световна война. Защото там като процент. Някаква месомалачка е било страшна. Беззаконие, не знам колко години. Да, но вижте, значи, като тръгнете да пишете втората си книга, откривате, че първата разказва една много хубава история. И в един момент ви искат втора книга със същия герой. И ви откривате, че всъщност нямате свят. Така. И в този момент трябва да си зададете въпроса, а как да го сгубя този свят? Как да направя така, че да има мисловна рамка, да бъде с онази митична сила, която има градът. А между другото, чели ли сте отново и отново? Пак е на Саймак. Така. За мен тази книга там номера не му се е получил. Там фокуса не се е получил. И великите могат да имат книги, които нещо не се получава както трябва. Така. Но, да примем на любимата за Алекс научна фантастика. Така. Сега, значи, вижте, научна фантастика е писана още от Елин Пелин в България. Псевдонаучна, нали? Я била на Луната не е фентази. Така. Фентази обаче с космически кораби. Да, фентази с космически кораби. Там има... Да. Сега, значи... Преди него друг българин. Добре. А Елин Пелин се води първи фантастичен роман за деца. Ще се съсетиш. Ян Бибиян, това е Мирилай Лай там. Добре, имам въпрос към вас. Къде е границата между книги като Ян Бибиян на Луната, като Чудното пътешествие на Галивер и това, което наричаме научна фантастика? Елементите на научната фантастика. Я дай един пример. Пример. Ага. Някакъв роман, може би. С какво една научна фантастика като една Одисея в космоса технически е по-достоверна от Ян Бибиян на Луната? Аз още не съм виждал двигателя, с който, нали, се движи космическия кораб от една Одисея. На много известен режисьор беше, в момента ми изкочи от главата. Още нямаме такъв двигател. От чисто техническа гледна точка тази... Едното е действителност, която не се би могла и няма никога теоретичен шанс да се получи. Докато при научната фантастика, дори да не се обяснява за какво става въпрос, това все пак е някаква действителност, която на някакъв етап е възможно да съществува абсолютно реално. Значи, възможно е да се веднага Star Trek отпада, защото той има телепортация. Телепортацията вече е възможно. Така. Това, което получаваш на изхода е квантова супа. Аз не бих искал да бъда прекаран през телепортация. Добре, всъщност най-вероятно това е невъзможно. Нашите виждания за технологията, не настоящите. Според нашата теория, какво би могло да е възможно и какво не е възможно. Ние смятаме, че с буре трудно може да се иде до Луната или невъзможно, но като изредиш 20 на научни термина, може би е възможно. Така, аз ви дадах отговора в началото на лекцията. Помните ли какво ви казах, че тези, които сега пишат, имат привилегията да пишат на подготвени читатели? Така, когато един съвременен читател каже телепортирам си героя от кораба долу на това, той няма нужда да обясня какво е телепортация. Някой преден писател го е вкарал в главата на читатели. Имам предвид, че научна фантастика си има свои собствени митове. Обаче има и друг елемент, защото има писатели, които примерно измислят собствени думи, собствена идея за примерно нещо, което се е случило
Това не променя факта, че като го кажеш 1000 пъти на читателите от по-предни автори, в един момент тази дума придобива характер на... Тя придобива реалност. Да, тази реалност не е научна. Тя не е действителна. Много от тези неща са неща, които успяват повествованието, тъй като знаем за разстоянията, за какви мащаби става въпрос. Ако трябва да обясняваме едно нещо, което в нашия свят в момента се случва в рамките, да речем, на 20 минути, ако трябва да си говорим с Марс, сигнала пътува, не мога точно да кажа временно, да речем 20 минути на там, 20 минути на обратно. Това е когато двете пъти са нас друга. Да, зависи от коя страна на Слънцето се намира в момента, което чисто от повествователна гледна точка е непрактично. Много от тези неща са похвати, за да се опрости точно тези обяснения. Няма нужда, едва ли има фантастика, която е изградена по такъв начин, че липсата на телепортация ще я направи невъзможно. Сега, това е просто похват за мен. Значи, и съм съгласен, и съм съгласен с теб, ще кажа защо. Значи, това е така. В същото време няма добър писател, който да не се съобрази, да каже, добре, сигнала пътува до Марс и Земята различно, според позиция на планетите. Бидейки фантаст, нали, пишейки за космоса, много по-интересно и различно и странно и привличащо вниманието е аз да пиша за истинския космос, за истинските проблеми в комуникирането, отколкото да опиша един ансамбъл и да реша всички тези проблеми. И да сведа цялото величие на космоса до едно удобно устройство. Така че писателят и губи, и печели и губи, като използва такива неща. Истината е друга. Когато един писател използва думи който използва концепция за телепортация, за свръхсветлинна скорост, за скокове през пространството, за напълно овладяна термоядрена енергия, нека все пак да не забравяме, че научна фантастика е мечта. Това е също както примерно в филмите на Китай, където бойците летят във въздуха или тичат по въздуха и прочее. За нас това е пълна условност. Ние не можем да приемем, че това наистина може в сериозен филм, който разказва истинска трагична история, героите през половината време да тичат по клоните на дърветата. Говоря за един великолепен филм "Герой". Предполагам, че повечето от вас са го гледали. Така. Причината, по която героите тичат по върховете на дърветата, е защото това е мечта. Това е мечта. Когато един човек чете научна фантастика и в нея има, разбира се, като сюжета е съобразен с това, историята е добре разказана, имате хиперпространствен двигател, имате телепортация, имате космически щитове, имате ансамблово радио, имате телепатия и прочее, всички тези неща. Това, което давате вие на читателя и което вие го даш, искате да го дадете. Не говорихме за искреността. Това е мечтата ви така да бъде. Сега, доколкото помня специално за Сидор, ако не ми се бъркат от различни произведения, там ставаше въпрос за двойни частици, които са пратени и промяната на едната води автоматично до промяна в другата, където това по някакъв начин бяха успели да заобиколят. Това реално е невъзможно, но все пак е някакъв опит да се постави на научна основа. Има един Второ нещо. Когато говорим за свръхсветлинна скорост, никой не е забранил, няма такъв закон, който да забранява. Ако аз отгъна една сфера от пространството около мен и се местя с самото пространство вътре в него, това пространство може да върви с скорост по-висока от тази на светлината, докато аз стоейки вътре в него, това никой не е забранено от никакъв закон. Това за мехурчето пространство. Въпросът е как да го направим, дали е възможно, но нищо не го забранява. Да, но в мига, в който започнем да спорим точно как ще стане, ние представяме да бъдем митологични и губим читатели. Значи читателят, когато чете за хиперпространствен двигател, той не иска 4 страници теория. Той иска да види как го правим. Как
нали, англичаните в този момент използват, нали, така рогатня, но как по дяволите просто се... Аз ще отговоря, защото много искам да прочета такова нещо. Сега, друго нещо, няма нужда да го обясняваме, но загатването на информацията в текста, че това не е невъзможно и има как да бъде направено, придава тази дълбочина на текста, която го прави такъв, че да можеш да повярваш в него. Да, ако просто сме го сложили като нещо привнесено отвън, без да има подтекста, без да има подтекста, стои фалшиво и празно. Кажи книгата, за която става въпрос, защото аз като го казваш по този начин се сещам за конкретна книга, като те е направено както ти го казваш. Където имаш технологичното и то в същото време описва един поетичен космос. Мисля, че няма човек в тази зала, който поне да не е чул за марсиански хроники на Рей Бредбъри. Да. Така. Там да има толкова много... Имаше една поетичност. Там има едно поетично възприемане на космоса и на пътуването през космоса. Значи, когато и прено както и в възпява метрическото тяло, което пак е на Рей Бредбъри. Значи, за всеки, който иска да чете фантастика... А той така си пише. Да, но нали се учим от най-добрите. Така, значи, за да пишете фантастика, в която технологичното и митичното са в баланс, автори като нали, Рей Бредбъри с марсиански хроники и възпява метрическото тяло, нали, автори като Саймак нали, с Градът, те са ви настолната Библия. Мисъл, те ви показват как те са го направили. А те са го направили добре, те са го направили със сърце. Но, както казва Станчев, точно това съчетание на технологичност и на поетичност, на поетично виждане на космоса, на загадката, това е много добре показано в марсиански хроники. Нали? Значи, вижте, аз не мога да донеса тук една купчина книги, нали? Една по една да ги отваряме, нали? Да виждаме точно на тази страница той как го е направил писателя. Обичам да ви дам някакъв ключ. Просто това съчетание на поетичност и технология, сурова технология, го има при най-добрите. В крайна края ще има го дори в Star Wars. Защото са много добри. Но ти влиза в едно противоречие, което сам... Това е задължително. Да, ние много позволяващество. Да, знам, но и там има съчетание на вълшебно и на технологично. Началото казваш, това щрака ми избухва, това е магия. И това е фентези. Добре, фентези. Да. Сега казваш, нали, клиента, т.е. читателя не иска да слуша 40 страници хипотеза как би могъл да стане квантовия двигател. Той би искал да натиснеш едно копче и да видиш как ускорението притиска към седалката. Значи, къде е границата? Границата е в майсторството. Сега аз не мога да ви науча нали, в момента как да пишете. Се оказва, с бури също може да идиш на Луната и да си видиш писател. Да, и между другото, ако нивото на научни познания, ако общественото съзнание в този момент е такова, че автора, който го пише, за него това е достоверно. Той ще успее да генерира текст, който е четим. Аз специално за тази лекция си прегледах нали, двете книги нали, за Ян Бибиян. И да, има нали, един момент на наивитет от гледна точка на съвременния читател. Да, но в рамките на текста като текст, това са много добре написани книги. Да. Когато вече влежвате в книгата, нали, и нали, все пак са десна къща са писани за деца тези книги, нали, те са абсолютно завършени вътре в самите себе си. Те имат тази мисловна рамка, за която говорих още в началото на лекцията. Нали, Ян Бибиян и Ян Бибиян на Луната, те се самообясняват, те се държат сами във въздуха. Всеки добър текст, нали, който е преодолял времето, малко много прилича на барон Мюнхаузен, който се издърпва сам нали, за опашката. Защото, да, ако разчитате само на това, че читателите я подразбират, след 100 години няма да чете никой. Нали? А както каза Ято Чолаков, ще видим кой е по-добър след 200 години. Тук е много важно да се каже тенденцията, това е просто. Новите поколения желаят да разсъждават логично и да им се обясняват сложни неща, сложни завръзки,
Например, Азимов има много такива моменти, където се опитва да бъде да вкара научност и там за сегашните читатели няма да звучи по този начин, по който да нас не е звучало. Тук има и друго, че всички ние сме деца, които са стъпили върху рамето на гиганти. Като сте чели, значи нали ви казах нещо, за да напишете добра втора книга, трябва да сте чели много книги преди вашата първа книга. Така. И, но за първата не е необходимо. Не, парадоксално не. Да. Парадоксално не. За първата книга може да не се чел почти нищо. В нея има една енергия, която после някак да повторите. Първата иска романтизъм, втората иска професионализъм. Да. Значи, като предното създаване на свят, има и още едно нещо. Колкото и да им е неприятно, трябва да кажа така. Една от концепциите, мисловните концепции, която най-много може да ви помогне да построите цялостен свят, с вътрешни митологеми, вътрешни препратки и прочее, е марксистският идеализъм. Защото той работи много добре с тази така наречената пирамида на потребностите. Така, започваме да строим свят, той е фентези, в него има магиосници. Материализъм, да, марксистския се ми се извъртява. Диалектически материализъм. Да, диалектически материализъм. Диалмат и измат бяха най-добре. Така, това е най-добрата философия за да строите свят. Защото тя ви казва така, почваме от икономиката. Строим икономиката. После строим социалната настройка. Институциите. Да, много писатели описват светове, които очевидно няма сходство, няма схождане между настройките и икономическата база и битието на това общество, което описват те. И това си личи. И чак накрая трябва да има идеология. Значи, да. База, настройка и идеология. Да. Аз да попитам, когато се опитваш да напишеш примерно един роман, който имаш множество светове, тогава какъв е подхода? Значи, сега той би... Имаш различни икономики, различни начин на мислене. Така. Сега, различни икономики и различни цивилизации са различни неща. Тук влизаме в една друга дълбока тема за Тойнби, за типовете цивилизация и за това, което се нарича неогнична цивилизация. Както да речем, нали, в момента се говори нали, за центрове на влиянието. Нали, че имаш Европа. Да речем, то няма начин да няма, примерно, една от цивилизациите, която да е водеща. Напротив, винаги имаш една цивилизация, която е водеща и такива, които са... Аз казвам, няма начин да нямаш такава цивилизация. Да. Значи... винаги имаш една, която е водеща и след... Или две водещи, и след това имаш другите цивилизации, които са под нея. Тоест по-първични, и третите, които са примерно средновековни и така. Ще те възразя, значи не е това разделението. Както нали, се говори, нали, че има различни центрове нали, на сила. Дали Европа още е център на сила, много спорно, нали, но говори се за Европа, за Америка и за нали, далечния изток. Не имам предвид как може да го обясним това нещо. Да, но не е точно така. Имам предвид, че като имат различни центрове на влияние, причина, при която те не могат да се следят като дъждовни капки, в една по-голяма, е защото имат противоречия, които са нерешими. Мисъл... Не, според мен проблема е друг. Проблема е, че нека да си представим следната ситуация. Да речем, имаме една империя с някакъв център. Тя започва да се разраства. Има и периферни култури. Колкото повече се разраства, толкова повече интересите на центъра и периферията започват да са в разнобой. Което има някаква гранична големина, в която тази структура може да се поддържа. И до момента никога, поне на нашата планета, не е достигнат момента, в който това ще може да обхване целия свят. Тоест, ти си осъден от обстоятелства, които не зависят от твоята воля, да не можеш да го направиш. Проблема в момента, знаеш, в прекъсване е точно този, че в момента вече стигне технологично на това ниво да бъде универсал. Ето сме го направили. Вижте, момчета, значи нещата са едновременно сложни и прости.
една култура има предел на разширение, както казва Станчев. Има и граници на влиянието си. Примерно, както нали, Коранът в край на краща е писан за начин на живот, за народопсихология, за култура, за бит, които се премълчам са най-точно съответстващи на хората, които са живяли в Саудитска Арабия 7 век. Нали, и колкото повече време минава, нали, колкото е по-голямо разстоянието като време или като пространство, почва да отслабва тази идея. Тоест, отслабването не е само политическо и икономическо, нали? То е културно. Мисъл, имате модел, който започва да става неприложим в другия край на планетата. Така. И съответно, вие като правите нали, едно общество или дори правите космическа опера, първото ви нещо трябва да представите, че имате водещи, както казващи, нали? Имате водещи култури и периферни култури. Имате сблъсъци между, нали, да речем, моята периферна култура и твоята периферна култура. И в най-добрите, нали, космически опери се описва как конфликта между две периферни култури започва да въвлича центровете. Това е много е величествено там, където се описва по правилния начин. Така. Но принципно, да, да, значи диалектическия материализъм казва така, трябва да имате сходство, схождане между икономика, т.е. битие, надстройки и идеология. Нали, тогава имате една цялостна завършена култура, която, нали, читателя го чете и казва, да, аз вярвам в това. Фундацията е точно такъв пример. Там имаше срив на връзките между периферията и центъра, нали, имаше загуба на икономическо, политическо и в резултат на това идеологическо, нали, разпадане. В смисъл, хората разбраха, че нещата отиват на зле, когато не просто имаха поредната икономическа криза, а почна да умира идеята за единната империя. Тогава хората казаха, да, нещата се отиват. Извинявай, че те прекъсвам, но това не е ли един така всеобщ принцип в исторически план? Ако се замислим на... Естествено. Да. Да. Отделните части имат различни интереси, които са в конфликт. Като се говорим, нали, не за литература, за реалното светостроение, реалните методизайни, гледах едно интервю на Арестович, който е много сладкодумен мъж, който казва така, много ме е странно как руснаците на 9 май хората с 3 знамена на Руската империя, на СССР и на съвременна Русия. Как подялите не получават, нали, морално, идеологическо и мисловно, нали, развоение на личността. Еми не получава, защото това е една империя, която е минала през ръчни етапи. Когато си руснак, тези 3 знамена са просто ръчните лица на едно и също нещо. Нали? Те имат нещата, за които обединяват тези 3 знамена в едно. Така че, тръгнете да правите научна фантастика. Особено ако правите космическа опера, диалектическия материализъм ви е задължителен. Трябва да бъдете комунисти. Значи, за да бъдете добри капиталисти, трябва да разберете много добре марксизма. Най-добрите капиталисти са бивши комунисти. Това е истина. Да, най-добрите капиталисти са бивши комунисти, да. Ето има такъв факт, че недопустимо на млади години не си комунист. И много тъпо, ако не стане години, продължаваш да бъдеш още. Да, нещо някъде си пропусна момента с присвояването на парите. Но това е една философия, която дава железен мерник към това, което трябва да постигнете. Особено за младите го казвам. Изприщам се, когато видя фантастика, в която няма схождане между битие, надстройки и идеология. Значи, не може да имате, аз това си говорих с този астронома, само забравих името, който е Кубаните. Да, че описате ми фентази. И в това фентази занаятчия и благородник си говорят за обществения договор. Айде бе. Конституцията. Не, за обществения договор на Русо. Русо, Жан-Жан. Как бе хора? Тези хора са средновековни до мозъка на кости си. Не само благородника, и занаятчията. Значи, имаше един съветски филм,
след войната решиха да правят завод за стъкло и повикаха най-добрите майстори. Дадаха им чераци, помощници, давайте, почвайте, нали? Тя така, че това не е работа, която може да се автоматизира, това трябва да бъде на нивото, нали, на такова високо организираната манифактура. Манифактура в втори тип. Обаче работа не върви. И по едно време те хората, нали, защото комунисти хора, целенасочени, разбраха за какво става въпрос. Майсторите отказваха да обучават чераците си. Буквално го пъти и си върши сам работата. И там директор извика един от най-младите, който виж, той е комунист. Самия младия човек е комунист, нали? И му казва, добре, защо не го научиш? Той да не ми е зет. Аз ще му бъде конкурент. Ма как така ще го научи на моя занят? И той вика, добре, искаш ли вика твоя син, да речем, ако може да свирна цигулка, да го пратим, нали, да учи цигулка. И той вика, искам. А ако вика професора каже, ми той не ми е зет. Той човека седи и вика, ами вика, добре. Нали. Но филма показва как ти трябва този човек да го издърпаш до идеята, че ние ще си споделяме знанието един на друг. Че ако аз обуча твоя син, нали, някой друг ще обучи твоя син. Че имаме обществен договор на по-високо ниво. Но не може да ми описвате алтернативна средновековна Европа от 10 век и за наечите Богоранка си говорят за обществения договор на Русо. Има векове, докато се появи тази идея. Значи, трябва да бъдете исторически верни. Също така, примерно описвате високо организирано общество в бъдещето. Така. Много неща, които сега ние просто не можем да ги правим, в бъдещето няма да ги правим, защото няма да е прието и допустимо. В смисъл, неща, които са условни. Тенденцията се вижда между другото. Какво имам предвид? Има ли още 5 минути? Моля? Има ли още 5 минути? Да, не правя финал с него. Да. Значи, какво имам предвид това, че неща, които преди са били абсолютно невъзможни за правене, сега не трябва да ги правим, защото, нали, защото не иска така. Значи, вижте, в примитивното общество е било физически невъзможно да извършите масово убийство. Няма как да стане. Нали, преди 10 000 години, което са буквално 500 поколения, вие да искате не може да убиете 20 човека наведнъж. Няма да ви се получи просто. Значи, ако са мъже, ще ви убият, ако са жени, ще избягат. Повярвайте ми, ако трябва да гоните 20 човека на ръка да ги убивате, много се озовите. Няма да стане просто. Така. Ние имаме технологията, с която може да правим такива масови престъпления. И защото казва, не може да го правиш. Да. Има между другото, бях гледал... Само да довърша. Така. Идеята ми е, че колкото по-развито общество описвате, толкова повече ще има неща, които могат да се правят и са забранени да се правят. Нали? Давам пример на Гибсън, мисля, че беше, където буквално може да, не помня ли беше от Гибсън, може да обуда човек с стреличка и той да се събуди с зелена кожа и с другия пол. Така. Сега представете общество, в което технологията се направи до момента, в който аз мога да ви сменя пола с тази стреличка, без да ви лиша от детеродна способност. Защото по принцип, примерно по българския закон, смяната на пола е тежка телесна повреда, защото води до липса на детеродна способност. Оскътява. Да, мисъл, човека, на който сменил пола, той вече не може да зачеването да забременява. И това се води тежка телесна повреда. Нито да се минява. Да. Но представете се технологията да го позволява. Обождам се стричка някой, той се сменя пола. При това е обратимо. Сега това какво е? Тежка телесна повреда ли или е обида? Защо е забранено? Колко ти ще бъде забранено? Колкото е по-развито обществото, което описвате, толкова повече неща ще има, които могат да се правят, защото ги забраняват. Просто за да може да живеем нормално. В средновековното общество не е било възможно аз да ви подправя, да ви
взема почтата, нали, да пиша вместо вас. Или да речем да направя компютърно изображение на вас, нали, как правилно извършите хомосексуален акт. Просто няма технология да се направи. 171 от НК не е съществувало. Няма как да съществува. Нали, нарушаването, нали, на неприкосновеността на кореспонденцията. Тоест, икономическите престъпления ще са били силно ограничения в Основния кодекс. И съответно, нали, колкото по-нагоре отиваме, толкова повече ще имате възможност да бъдете престъпници за всичко. Нали. Най-лошият сценарий е момента, в който обществото може да чете мислите на хората, нали, и започва да наказва за това, че си мислиш неща, които не са правилни. Между другото, в Питър Хамилтън, не знам дали сте чели неговите романи, той точно има всички са заграден чип в мозъка и всеки може да се свързва едновременно с другия, но нямаш право да четеш мислите. Но имаше един хакер, който ги хакваше и четеше мислите на всички. Да. И така можеше да извършва престъпление. Не пропускай колкото грешни помисли. Да. Опита, стремежа го има. Сега, искам да обърна внимание за нещо, което така има много сериозна връзка с темата. Значи, има особено в съвременната езотерика някакъв такъв поглед върху нещата, че видите ли, древните хора или тия по-примитивно живеещите хора са източник на някаква така вселенска духовност с много дълбока философско разбиране за нещата, които това в някакъв смисъл са абсолютни абсурди. Имаше лекция, която конкретно се занимаваше с Древна Гърция и коментираха Одисей, който може би като събирателен образ и като абсолютен герой за гърците, дори може би до момента. Какъв е Одисей? По съвременните разбирането е абсолютен измамник. Може и да направим нещо велико, но да речем сложен до един Хектор, който познаваме. Хектор, нали, защитника, съпруга, бащата, който няма... Идеята ми е следната. Има еволюция на философския поглед върху нещата. Не може да се търси дълбоко философско разбиране при хора, които са на много примитивно ниво на развитието си. Ще ви дам, нали, конкретен пример, за който си мисля. Нека да погледнем, да речем, Латинска Америка. Едни от обществата, които и в момента живеят изключително брутално, където човешкият живот не струва абсолютно нищо и едва ли са много приятни държави, събирателно, нали, от Мексико надолу, всичко. Какъв е проблема при тях? При положение, че много голяма от тях са с индиански произход. Този период, който останалата част от света извървява чисто еволюционно, с натрупване на възгледи, те още не са успяли да го настигнат. Така, пример, отиват монаси католически да разпространяват християнството. Колко от тях са убити и изядени? Защото не можеш да обясняваш на хора, които не са достигнали до определено ниво, такива философски идеи. Те ги възприемат буквално, хваща го и го разпълва. Нали? Ето, праща го, нали? Това е много хубаво. Отивай там на среща при твоя Бог. Той не счита, че прави нещо лошо. И целият този брутализъм, който го има в тези общества, лично за мен не успяват и до момента да наваксат този етап, в който това ще спадне като фактор в обществата. Но има и етап на догонване, иначе ускорява историята на този завод. Той не е същия, който бил преди 5 века. Със сигурност. Откриването си. Но строейки свят, не можеш да строиш античен свят и да сложиш философия от 20 век, която там да влияе. Там е Одисей. Пак пример, пристигат с корабите при Троя, има поверие, че първия, който стъпи на Троянския бряг, ще бъде убит. И Одисей, нали, големият тарикат, какво прави? Хвърлящите изкача на
50-тия кораб нататък вижда, че почват да скачат. Само че Одисей скача върху щита си. На земята. И забравих кой беше точно. Той е, нали... Да, един там се излъгва, скача и... Конкретен човек, който скача и съответно загива във войната. И нали Одисей е големия герой. И по нашите разбиране или измамник. Трябва да бъдете верни, трябва да бъдете верни на епохата. Да, хитроумен, не е измам. Едно, ако говорим за средновековие, друго. Ако говорим за съвременност, аз мисля, че има разходяване на историческото време. Да, има, но иначе трябва да приемем, че всъщност това, като каза преди малко за мюсюлманството, за точно тогавашното място и време е много вярно. Иска да го свържа с неговото изказване, че всъщност излиза така, че понеже те 7 век създават своите... 640 години. Да, на практика те са своето 13 век в момента. Те живеят в своето 13 век. Както средновековие. Само да кажа нещо. Понеже никога не трябва да забравяме, че ние, бидейки писатели, пишейки литература, ние сме аматьори. Даже Стивън Кинг, нали, е аматьор, защото той пише за пари. А има хора, които пишат, за да настройват света, в който живее. Азимов. Не, говоря за Гебелс. За Гебелс. Да, ето това е професионалист, когато говорим за автостроение. Азимов също... Да, но значи това, което каза Стачев, което аз казах и преди и сега, това е супер важно. Бъдете верни на епохата. Историческа достоверност, да. Значи никакъв обществен договор, никаква идея за свобода и равноправие. Значи, когато видя поредния американски филм, в който роби от Африка се бунтуват срещу белия колонизатор, който ги завладява, мили да повърна. Първо, тези хора са били поробвани от други негри. Белите са стояли по граница на Африка, защото мухите цеца не прощават и сънта болест не прощава. Белите са стояли по крайбрежието и са купували роби срещу пушки и алкохол. Така. Има и много, между другото, случаи, това съм учил наистина, където самите негри са качвали сами на корабите, за да са махнат от мизерията. Това вече да, това е някакъв частен случай. Един от най-големите геноциди, примерно над маорите, е извършен от маори. Понеже племената се мразят помежду си. Първите, които се избиха по милион иска. Добре, хайде да направим още един експеримент. Какво ще бъде обществото 2068 в Франция? А мюсюлманско? Добре, мюсюлманско. Друго? 2068? Да, 2068 година във Франция какво ще бъде обществото? Той каза, че ще бъде признано мюсюлманско. Или националистично. Да. Если белые решат сбунтоваться. Така. Друго? Какво ще бъде обществото във Франция 2068 година? Значи няма как да бъде френско, тъй като лично за мен цивилизация няма как да е във възход без демографски потенциал. Европа няма. Моля само да се изслушаме един друг. Аз ако говоря и говорите докато аз говоря, аз съм скучен, няма проблеми. Но помежду си се изслушвайте. Имате взаимно уважение. Няма цивилизация, която е във възход без демографски потенциал. Европа няма демографски потенциал, т.е. европейската цивилизация няма как да остане във възход, ако се запази тенденцията, която е в момента. Това е нали условието. Ако се запази тенденцията. Добре, мюсюлманските имигранти няма да оправят положението? Те не са от тази свят на държавна цивилизация. Това не е цивилизация. И може да значи, гледал съм интервю на шведски мюсюлмански проповедник, който му се обаждат човек от неговата вяра и коментират. Според човека от неговата вяра, който живее в Швеция, шведски гражданин, това, че той е на социални помощи е правилно, защото той живее в християнска държава и християните плащат GZA. Да. Точка. Искам само да вметна едно нещо от фундацията на Международното. Към мусулмани. Един друг се изслуша, до мен може да ме прекъсва. Ако се сещате в фундацията, периферията, нали тук говорим сега за френското общество, периферията в даден момент разруши столичната планета. Сещате се за кое говоря? Да, тези имигранти идват от бивши френски колонии. Точно това ще се случи,
Да. Добре. Друго какво може да бъде станало с Франция? Ще поддържа ли, примерно, да речем, ядрената си мирна програма? Няма как, защото няма специалисти. Те в момента не могат да поддържат. Имат недостиг. От колко време? Да, вече не могат да строят централи. Все още има. Значи вместо да се занимават с технологиите, се занимават с Значи, идеология. Резултатът е предрешен. Вече много е опасно да прави такива далечни прогнози, защото аз бях казал, как 1900 година в Париж изложението голямото, следните да умуват как ще изглежда Париж след 100 години и какъв ще бъде големия проблем на Париж тогава. Не знаеш ли какво са измислили? Много такова спраждение по улица. Да, това е типична екстраполация. Като правим, нали, да, това е типична екстраполация. Много опасно. Да, но ние все пак не разполагаме с... Електричеството вече е набирало скорост. Добре, имам следващия въпрос към залата. Хора, моля ви. Имам следващия въпрос към залата. Добре. А това общество във Франция, което казахме, че ще бъде нали, с унищожен демографски потенциал, с огромен процент необразовани иммигранти, които са от друга култура, нали, отказват да се нали, асимилират. Това общество как ще му се отрази, да речем, ако междувременно направим пробив и осигурим практически безкрайна и безплатна термоядрена енергия? Ще бъде още по-голяма на тиранията върху европейското население. Защо това, че имаш безкрайно количество ефтина енергия да води до тирания? Всички неща, които водят до по-добър живот, в края на края ще се впрягат, за да бъде контролирано населението. Който управлява, той ще налага своите ценности. Не, това само физически аспект важи, когато ти един човек е необходим да свърши на работа, ти се грижиш за него. Ако той стане излишък, няма нужда от неговата работа. Обществен проблем не може да бъде решен с технически средства. Да, това е категорично. Той го задълбочава. Ти сам говореше за това, че преди не може да убиеш 20 души. Сега не е проблем. Значи, има една теория, че ако нали, успеем да направим пробив и да разработим нали, стабилна, практически безплатна термоядрена енергия, това ще доведе първо до техническа стагнация. Защото един от стимулите за технологично развитие е това, че не достигат ресурси. Съответно, вместо да харчат пари за енергия, по-добре да няма инженери, да разработят икономически по-ефективен двигател, който харчи по-малко, по-добър е, по-ефтин е, по-леки. И нали, това, че енергията не е достъпна, не е масово достъпна и ефтина, нали, това е стимул, еволюционен стимул ние да развиваме нали, инженерните си проекти. Като при наличие на практически безкрайна и практически безплатна енергия, този стимул ще умре. Защо вие да правите по-добър двигател, когато енергията е практически безкрайна и е безкрайно ефтина? Така. И парадоксално това ще доведе до по-лошо положение, защото когато вие нямате нужда от добри инженери, вие не ги създавате. А когато не създавате добри инженери, когато не ви се налага да създавате добри инженери, вие не ви се налага да поддържате общество, в което те могат да се появят и да възникнат. Една от причините, поради която ние не живеем в 1974 година, майите не знаят за каква книга говоря. Така. Една от причините, при която ние не живеем в 1974 година, е защото нашето общество има нужда от технокрация. Има нужда от хора като Станчев, като Алекс, хора, които могат да строят сгради и нали, като влезе болен човек да му даде правилното лекарство. Необходимостта от технокрация нали, прави Орел невалиден в най-ключовата част от книгата. Където О'Брайен каза на младия нали, изтезаван главен герой, ако периферията почне да се опъва, могат да лечим за една вечер и от пролетарията да излучим членове, които да формират новото парт периферия. Тоест нисши чиновници, нисши административен апарат, това, което в древността са били нали, младшите жреци и така нататък. И О'Брайен каза, винаги може да заличим парт периферията и да направим нова парт периферия от по-умните хора сред нали, пролетарията. Това, което не е изчислил Орел, е, че технокрацията не се задава за една вечер. Между другото, Путин откри това, когато
до някъде възстанови икономически Русия и откри, че той си купуваше технокрация. Да, откри, че е загубил неговата технокрация. Защото си купуваше вносна. Да, но той купува, защото е загубил своята. И ти можеш да възстановиш научните градчета, само че хората са се тръгнали. И не могат да бъдат възстановени за една вечер. Умрели са от глад, буквално. Буквално са умрели от глад. И когато един академик умре без да остави, нали, научно наследство и хора, които да са обучени от него, трагедията е двойна. Първо умрял е с високо образован човек. После той е умрял без ученици. Прекъсвате нишката. И ви трябва много време, за да я възстановите. Сега ще ви дам друг развитие по темата, който е много важен, защото е свързан конкретно с това. Започва НАСА да разработват новата програма Артемида, за да качват хора на Луната отново по техни си там причини. И стигат до момента, в който ще им трябват скафандри. Те не могат да ползват тези, които са ползвали 60-70 години, защото първо, тези, които са го изработвали, вече ги няма. Второ, инженерите им, които са ги правили, вече ги няма. Записките, които са били свързани с целия проект, понеже, нали, капитализм оптимизира всичко, вече бихме руснаците, изхвърляме всичко и ние трябва, защото да пазим архиви. И се оказва, че те нямат документация за нищо. Най-смешното е, че в момента използват руски... Да, но използват руски двигатели. Да, значи, правейки, нали, книга за Франция 68 година, казваме така: това общество е с слаб демографски потенциал, огромен наплив от имигранти, които са нискообразовани, не им се работи, на социални помощи се и те са от друга монорелигия. Значи в човешката история не е имало случай членове на една монорелигия да претопят културно членове на друга монорелигия. Но демографският потенциал не е слаб. Кой? На Франция. Не, тук говорим за това, че на французите е слаб. Да, на французите. Да, така. После вкарваме в нашата, нали, симулация това, че имаме практически безкрайна безплатна премладана енергия. Изчисляваме, че всъщност това ще убие технокрацията, защото тя не е нужна. За какво да правите по-добър автомобил? Енергията ви е безкрайна. Така, нямате технокрация, съответно какво правят богатите хора? Не я поддържат. На богатите хора не им трябва технокрация. Тя е скъпа, каприсна, иска някакви права и прочее глупости, нали? Освен това, технокрацията не може да ядеш Big Brother. Технокрацията иска да ходи на театър. Значи трябва да обучи човек, който може да играе Шекспир. Това е вредно. Така. Получаваме едно общество, което не ни харесва, нали? Седнете и го напишете. Това е предупреждение. България вече е така? Да. Значи, преди да пишете фантастика, трябва да изчислявате. Така. Трябва да изчислявате и колкото и да е парадоксално, в същото време, за да ви четат, за да има сърце в това, което са написали, то трябва да бъде и митологично. Пишете за звездите, пишете за Марс, пишете за хора, примерно речем, които, нали, с там една много забранена и щекотлива тема, примерно речем, за генетичното усъвършенстване на човешкия род. Така, друг въпрос. В 68 година, когато идва, нали, рано или късно, не само във Франция, в цивилизования свят, ще има ли подобрени хора? Трансхумани. Те сега ги имат, ще не знаем. Да. Защото ако в момента някой си мисли, че не се правят генни опити с хора, жестока загуба. Така, значи добавяме и това. Ще имаме свръх хора. Така. Ако на Пешо, дето му се ражда с 200 кил, нали, колко често точно е конкуренцията? Така. Добре, знаете ли... Антони, има този момент, че според мен тези генно модифицираните ще са много малка прослойка. Естествено, това е пауър. Те са само богати. Така, но нали знаеш защо? Нали знаеш защо всяка технология се разпространява в един момент масово? Ние сме елит и господин е например от другия елит и ние се боричкаме.
Печели този елит, който успее да привлече по-долния кръг към себе си и да го задържи с някаква степен, някаква форма на лоялност. Значи те са 10 човека, ние сме 10 човека. Ние обаче приличаме уния 300, които са под нас. Намираме начин да ги държим лоялни. И сме 350 на 50. Значи, аз мисля, че при тебе има много фатална грешка. Ти в момента разбира много хубаво си да дълбочи грешката. Ти си представяш света феодално. Значи има технокрация, понеже спеши, че трябва да има технокрация. Да, ма не е така, има пазар. И този пазар ще каже коя технология ще носи пари, този, който може да спечели тези пари, ще разпространи технологията. Другия, който иска също да печели пари, ще измисли по-хубава технология. Тоест, въобще, това за енергията и за липсата на технокрация въобще са развъзва. Това е само ако е софийски изявление. Повечето теории за пазара са измислени за една идеална среда, която отдавна съществува. Сега, това, че няма идеален пазар, никой не спори. Въпросът е, че пазара е движеща сила и това го доказва сегашния история. Пазара, основната му идея е, че ти предлагаш стоки, които са в някакъв ограничен обем. И има друг човек, който има нужда от конкретната стока и да я взима от теб. При положение, че имаш неограничено количество енергия, проблема с недостига изчезна. Нямаш пазар, защото така, ти обаче, имаш всичко. сега той каза, няма да прави по-хубави коли, защото има енергия, за да направим по-добри двигатели. Няма смисъл. Така, обаче, ако аз да кажа, мога да направя по-бърза кола, по-луксозна кола, аз пак ще направя нещо, някаква иновация. И пак ще развия нещо. Значи ти май не разбираш. И дори само си продам моята кола, ще направя по-добър двигател, само за да мога да си на пазара. Не можеш да я продадеш, защото пазар не съществува вече. Значи ще ви го кажа така. Знаете ли защо е основната причина за Американската революция? Пазар, точно обратно на пазара е. Това е монополите за чая ставаше. Не само. Англичаните не дават на американците да търгуват с друг, освен с тях. За какъв свободен пазар мога да говорим, когато, ако ти си американец, може да купуваш и да продаваш само на англичаните от острова. Това е обратно на пазара. И точно за да си пазар, за това да си направят пазар. И си го направили. Не, защото когато те се освобождават, почват да правят английската идея на останалия свят. В края на краищата, американците не са точно пример за равна игра. Значи точно те са най-добри примери, мога да го обясня, защото не е моя идеята, няма да се дам автора, защото ще ви говоря за него с известно време. Значи просто там има една голяма разлика. В Европа работникът няма как да избяга от капиталиста, защото ти е като капиталист, който пак ще му сгъне врата и пак ще го ускори. Докато в Америка, като понатрупат малко парички висшите имигранти, купуват си някаква руца, няколко пушки, малко патрони, тръгвали си на запад да изтепва индианците за гражда земя. И тогава какво се получава? Не можеш да го тормозиш този човек толкова много. Можеш да печелиш само с технологии. И тогава пазара на технологии точно... Говорихме за митовете, нали? За това, че ние писателите, които се занимават с литература, сме аматьори. Има и други хора, които са професионалисти. Значи, когато на работник, който работи на 2 работни места и работи на колеж, за да може да си плати студентския заем, а той е завършил преди 13 години студент. Сега, това казах, виж, ти пак потвърждаваш моята теза, тя точно не е моя. Виж, да Маркс. Защото в крайна сметка тази земя е свършила. Вече се превърнала в една нова Европа всъщност. И тогава опряхме до границите на шахматната дъска, няма да го... Така, вижте, когато пишете фантастика... Вижте фантастика. Вие може да изповядате една и друга идея, просто трябва да бъдете последователни. Може да имате неговата концепция, моята концепция на господина, но трябва да бъдете последователни. Изчислявам такъв и такъв свят. Така. И последното и най-важно нещо. Пирона, на който окачвате всички тези неща, надявам се, че ви е било интересно. Не ви гоня аз. Пирона, на който окачвате всички тези неща, всички тези изчисления, е нечия лична съдба. Значи, говорихме за Саймък, за това, че той в града успява да читае митологичното и технологичното чрез ежедневие. Нали? Но това ежедневие му дава живот героя. Нали? Както казваше един от древногръцките мислители, кой прави историята? Героят. А кой прави героя? Историята. Значи, почваме от така.
ако искаш да напишеш история в тази Франция от 68 година, какъв герой ще избереш? От коя прослойка? Въпросът ми е точно конкретно към теб. От губещата. Защо обаче? Защото е в средата на конфликта и трябва да се бори. Там му подсказваш. Ето все така сещам за един роман за бъдещето. Той е същия пример. Той е точно по средата. Там е на Димитри Глуховски, за бъдеще се казва романа. Да, съм го чел, той е страхотен роман. Именно да, това е същия пример, точно по среда. Това е идеалният пример просто. Добре, ако примерно да речем, опиша от гледна точка на някой от привилегированите, който обаче яде пардак от друг привилегирован. И тогава осъзнава, че играта е нечестна. Пак ли се получава? И по по-различен начин, мисля, че да. Така. Защо изглежда за читателя справедливо той да си го отнесе? До сега той е бил от лошите. Защо му се чувстваме? Как да направим така, че да се чувстваме на богато привилегировано, нали, започва на К и завършва на Опеле? Как да се чувстваме на такъв човек? Ако първо той е главният герой в романа. Ленин и той е бил богат. Той се е прибрал с един вагон злато от Германия. Как да се чувстваме, ако първо нашия главен герой е аристократ? Няма нужда да бягаме от тъй наречения мономит, който започва с герой, който е представен пред някакво премеждие, преодолявайки трудностите, израства и се превръща в нещо различно от това, което е тръгнал. Това е много трудно да се направи, ако липсват изпитанията. Един човек, който е горе в пирамидата, няма как да бъде поставен на петно. Може от равните му немо. Така, ще ви дам пример за книга, която е за супер привилегированите малки къта. Панчатата. Някой от вас чел ли? Да. Така. Значи, главните герои са принцове. Абсолютно привилегировани, синокръвни къта. Да, от всякъде. Всичко им е дадено. Така. Дека друг пример, аз съм имал лекция, нали, за Дюн. Пол Атрейдис е абсолютно синокръвен от всякъде. Така. Защо на тези герои не им се чувстваме? Защо ги приемем за близки? С Стачев отговори за мономита. Няма значение колко си привилегирован, ако си справя пред велики изпитания. Сменяме гледната точка. Представя неговата гледна точка и защото той смята, че това е несправедливо и лошо за него. Вече се обръща, че той е прав, да света е крив. Така, имаше един сериал за едни френски аристократи, където историята, която е била написана, те си се разбирали хора. За нас обаче разликата между лошите и добрите, реално от нашата точка няма такава. Просто нямаше разлика. Това бяха буквално котерийни партийни борби. За да ни покажат кои са добрите и кои са лошите, авторът беше направил така, че добрите герои се държаха супер добре с майка си, с баща си, с близки си. Те бяха добри на роднинско ниво. Докато лошите бяха лоши, нали, с близките си. Опасни връзки. Еми кръстника. Защо се чувстваме на Майкъл? Той е верен на семейството си. Защо всички прощаваме на Дарт Вейдър накрая? Той се пожертва да спаси сина си. Алелуя! Той се пожертва да спаси сина си. Той е убил един басейн хора, може да е по-изкръв на хората, който е убил. Значи, вижте, когато почне да пишете митологично, дори да е фентези, дори да е фантастика, описваме Франция 68 година с термоядната енергия, с летящи коли и така нататък. Нашия ни главен герой, правилно да речем, е от богато семейство. Но ние го поставяме в лично изпитание. И в това лично изпитание той се държи като човек. Той е лично верен на свой приятел. Ето ви най-простата ситуация. Ние сме от управляваща партия, обаче моят приятел нещо го прецакват. Така. И аз решавам, че ще му бъда лично верен. Аз като човек, Антон Николай Фотев, ще бъда верен на Алекс. Точка по въпроса. Жертвам социалните си интереси, за да се защитя приятеля. Станах ли ви симпатичен? Аз имам роби. Не са с вериги, но правилно имам футболен отбор, в който футболистите, ако решат да играят в друг футболен отбор,
трябва да платят всеки от тях по 150 милиона франка. Тези хора нямат право да ритат топката за друг, освен за мен. Нали така? Добре, футболисти в един съвременен отбор не са ли роби? Крепостни, да. Това са любимите ни милионери, които потичат на терена. Да, това е така. Точно роби не са. Да, но нямат право да отидат да играят в друг отбор, ако не им се оправи договор. Така. Има футболен отбор.